Ето рецептата на кюфтета панирани от кисело зеле. Най-напред една глава запържвате червен лук. След това половин зелка нарезана на ситно и се измешва с лука. След това се прибавя червеният пипер и се готви зелето в тигана 15 минути. След това се поръсва с черно пиперче. След това се прибавя и малко домашна чубричка и се оставя всичко, се измешва и се оставя да изтине. След това имаме сварени картофи, намачкваме ги хубаво с клъцник. След това прибавяме 2 яйца и всичко измешваме с картофите и след това прибавяме зелето, изпърженото с лука. Измешваме всичко много добре и след това оставяме в хладилник за половин час и оформяме кюфтенцата. Кюфтенцата се пържат с горещено олио, като най-напред се топят в брашно, след това в яйца и след това с галета. И ето ги вече как изглеждат тези хубави апетитни кюфтета от кисело зеле, панирани с яйца. Страхотно нещо е. Страхотно и диетично. Направете си, няма да сгрешите.